Знам, че темата е много специфична и любителите на секса биха ме разпънали на кръст, но първо бих искала да поясня, че практикуването на сексуално въздържание е удачно за тези, които се развиват духовно и умеят да трансформират божествената енергия в съзидание. Хората, които живеят само за да удовлетворяват животинския си инстинкт, нека не си губят времето да гледат това видео. Тази практика е фундамент за всеки самоопределящ се, еволюционно развиващ се човек. Здравейте! Аз съм Стела Янова и днес ще засегна тема табу. За сексуалната грамотност се говори малко. От години търся информация по темата, но без успех. Най-накрая попаднах на точните знания, които бих искала да ви предам. Този канал съм създала специално за тези хора, които са самоосъзнати и обичат да се развиват. В това видео бих искала да ви разкажа какви са положителните и отрицателните страни